моята кантора, която се стреми да води счетоводството по един малко по-различен начин, като целта ни е винаги да сме в много голяма помощ на клиента. Идеята на тази кантора не е да бъдем класическите счетоводители, които просто вземат вашите фактури, плащат ви данъците и общо взето вие не знаете какво се случва с вашия бизнес. Ние се стараем по-скоро това да е второстепенна част от нашата работа. Първоначалното, т.е. приоритета, който имаме поставен тук като цел, е вие да бъдете консултирани, да бъдете информирани, да бъдете наясно с това вашия бизнес къде се намира, в какви мащаби се намира, как може да се подобри, как може да се оптимизират дадени разходи, как може да се променят, с цел това да вървите напред. Тоест, ние сме в истинския смисъл на думата, се стараем да сме партньор на клиентите си, да сме консултанти, отколкото да сме просто хората, които обработват тяхната документация. Общо взето прието е, нали, че счетоводството работи малко в миналото, т.е. работи се с действия, които вече са се случили. Целта ни тук е, преди да се случат тези действия, те да бъдат консултирани, да бъдат комуникирани между нас и клиентите, когато те имат нуждата от това, разбира се. И съответно те да могат да направят най-разумния и информиран избор в най-правилната посока, по който е възможно, нали, винаги е възможно да се случат форс-мажори, нещата се променят от предварителните уговорки, но дори да се случи това, когато си информиран, ти си въоръжен, т.е. знаеш много по-добре къде и какво как да направиш. Как се роди тази идея за тази кантора? Моят личен опит назад в годините е следван от различен по вид, по собственост, по големина компания. Започнал съм кариерата си още докато бях ученик, не бях завършил средното си образование все още, когато имах възможността да започна работа в една малка кантора, в която съответно се докосна, нали, до абсолютно реалния бизнес, до нещата как се случват реално, а не нали, по учебни, както са ни учили в училище. Общо взето там се запознах в доста базов аспект с много основните процеси, които протичат в дружествата, в бизнеса, в частния, в реалност. След това, следващото стъпало на кариерата ми беше в по-голяма аудиторска компания, в която вече смея да кажа, че доста повече развих, придобих доста по-различни знания, доста по-различен опит. Там имам възможност да работя с компании, които са международни, не са с българска собственост. Отчитане на резултатите всеки месец, подготвяне на менеджерски отчети, участване в одит на доста големи дружества, което пък ме отведе до следващото място, което беше вече изцяло чужда компания, която беше отново свързана с аутсорс счетоводни услуги, но не беше с българска собственост. Съответно, клиентите, които се обслужвах там, бяха 99% чуждестранни компании, доста големи като клиенти, като имена, доста известни като имена. Съответно, вече там още повече ми се разшириха възможностите чисто в репортуване. Там вече менеджерските отчети бяха доста по-различни, доста по-детайлни, доста повече неща се представяха, гледаха. Съответно, по-големите компании имат повече операции, повече процеси, които протичат. Докато не реших, че в един момент трябва да опитам и другото, т.е. да бъда in-house вътрешен счетоводител, за да мога да разбера, нали, кое е подходящо за мен и кое в действителност
е полето, в което искам да продължа да се развивам. И оттам прескочих в вътрешен счетоводител в една IT компания, отново с международно участие, с изцяло чужда собственост. Но съответно там поради динамиката, с която бях свикнал да работя назад във времето в канторите, in-house счетоводството не беше толкова динамично. И съответно тогава реших, че вече е времето да започна това, с което занимавам днес. Като желанието ми беше да бъде по-различно от това, което съм виждал назад във времето и това, което съм имал като опит. Повечето места, повечето кантори, менталитетът е такъв. Каквото ми се даде, това е, т.е. не задавам въпроси, не дълба, не разнищвам. Аз съм на мнение, че за да си добър счетоводител, преди всичко трябва да познаеш много добре бизнеса на клиента, който обслужваш. Защото ако не познаваш бизнеса, тогава нещата не са просто дебит кредит, няма да можеш да ги отразиш по най-правилен начин. И съответно, ако колкото и канализиран да е един бизнес, колкото и постоянни, регулярни, обичайни да са операциите в него, винаги се случва момент, в който изниква нещо, което е out of scope, т.е. то е еднократно нещо, което се случва. И ти, ако не познаваш процесите, които протичат в този бизнес и ако не знаеш как да ги отразяваш правилно, т.е. си ги заучил просто, че тук се прави така, по този начин, защото е така, когато ти изникне нещо, аз бил съм свидетел как клиентите може да ти имат много голямо доверие, може да изпитват много голямо уважение в теб, но в момента, в който те усетят, че ти си несигурен, че ти имаш момент, в който не знаеш къде се намираш спрямо тях, това нещо тотално се загубва. То е като със всичко в живота, но тук все пак говорим за най-чувствителното нещо за всеки един човек. Това са финансите му и парите му, така че естествено няма как да знаеш всичко, няма как да си подготвен за всичко, но винаги е добре да бъдеш достатъчно адекватен, да умееш да реагираш в ситуацията, така че да създадеш спокойствието в клиента си. Защото те това търсят.